Здравейте, казвам се Евгения Якимова. Живея в Белгия 12 години и за първ път съм гост на този страхотен хотел. Получихме много добри препоръки от наши познати. Дори едните бяха убедени, че ако не сме в този хотел, просто да си отменим резервацията, ако сме за друг хотел и да дойдем точно тук. Тук станахме много приятно изненадани. Първо това, че наистина има преглед при лекар. Това мисля, че е много важно, особено за хора, които идват не само заради спа процедурите, но и основно и за лечение. Първото ми впечатление още при посещението при доктора е много специална и много важна. Сега съм някаква близка и ми създаде програмата, която да следвам. Значи още при самото ми обаждане за резервация получих невероятно внимание, всичко ми беше обяснено. Идвайки тук, тази вежливост, такава доброта и излъчва персонала се, но хем се намираме в някаква много уют обстановка и следващия момент все едно сме си вкъщи, домашния уют съществува. Обстановката, стаите, спа зоната, басейна е невероятен, персоналът е невероятен, толкова са вежливи, добре ли се чувствате, постоянно проверяват. И това е внимание, отделно внимание към всеки един. Добра изненада е от храната в хотела. Толкова е разнообразна и в същото време специална. Това са само наистина натурални домашни продукти. Това се усеща. За хигиената изобщо няма да коментирам, просто чисто поддържано. Тук всеки един клиент наистина получава специално внимание, защото получаваш специална маса, пред целият ти престой. Ти седно си вкъщи, вземаш храната и си отиваш на твоята си маса. Ако нещо допълнително желаеш от това, което се предлага в ресторанта и в менюто, можеш да си поръчаш на главния готвач да ти приготви каквото искаш. Да, ние се възползвахме от това. Трябва да ви кажа, че той наистина е невероятен. Личи си колко много обича тази професия и все едно е неуморим. Всичко, което ни приготви, беше страхотно. И то не е само за нас. Аз още забелязах, че той обикаля по масата и така се говори с клиентите и приема техните специални поръчки. Аз идвам тук за първ път и толкова много се надявам да мога след 6 месеца да дойда не за 5, а за 10 или за 15 дни. Защото определено аз имам много проблеми с ставите и усещам дори само за това малко време разликата в моето здравословно състояние. Определено ще препоръчам на всички мои приятели или на моите колеги, които са белгийци. Особено съм възхитена от кинезиста ми Персиян, след като ми направи анализ на болешките и ми определи програма, която аз ще изпълнявам не само тук, но ще мога да поддържам това състояние и след това, което е много важно. Благодарности на собственичката на хотела. Това е госпожа Милена Иванова. Значи, страхотна жена. Тя се държи с всички гости, все като с една част от гостите на хотела и толкова много си обича работата, живее за този хотел. Просто тук всеки се чувства като у дома си и всеки един се чувства по свой начин специален. Получава специална грижа. Хигиената в хотела просто няма думи. Това всеки ден се чисти стаята. Рецивен пакет трябва. Да, премиум, да. Имаме по 5 процедури. И съм взели двамата пакети. Вече с месец с един приятел съм видях. Викаме, къде беше този хотел ваше, къде много сте доволни, все там ходите. Всяка година. Той каза се в Тополис. Ние обадихме се ние и тя запази и там. И ще тръгваме. Звери един друг приятел с към. Къде викам на почивка? Къде е Павел Ваня? Дали тъкмо аз да му кажа къде ще ходя, той ме прекъсна просто. Вика, отиваш в Севтополис. Аз му казах, без и там отиваме. Браво. Вика, на правилното място сте. Всичко е толкова хубаво, спреднато, красиво. То такова внимание. Как се чувства в рая? Си едно искам да остана тук. Сериозно ви говоря. Да. И като седнеш отвънка на тази тераса, значи за първ път виждам хотел с такъв такава зеленина и той басен там. За това, че нямам думи. Просто питам се, какво трябва да търся в друг хотел, например? Какво не ми достига тук? То няма такова. Айде една причина някой да ми даде, ето вече да не идвам тук, например. Или да не си пратя приятелите. Сестра ми обясня, моля ден, къде сме попадали. Тя вика, и все пак но, викам няма. Тук няма но. Викам, не, няма. Вчера се чувам с един приятел от София. Бяхме преди месец и половина. Отиди вика там, последните дни. Аз викам къде, той се в Тополис. Значи оказва се, че всички наши познати са били тук. Да. И тук се идват и така. Много... Казвам това, което мисля. Всичко в този хотел ме кара да се чувствам богат и специален. Честно говоря. Седно съм на място, където отделно се чувствам от дома, не ми се тръгва, но се чувствам богат и специален като никога. Имал съм и повече пари от сега, но така не съм се чувствал. Това исках да кажа само. Ама нищо се бъдне. Да,